Здравейте хора, здравей свят! Часът е 8:20 и ние се намираме в Велинград. Ще ви покажа един ден с нас в хотел Арта на почивка. Така че, хайде заповядайте. Оправяме се и отиваме на закуска. Часът вече е 9 без 15, но аз през това време, докато нашите още не са готови, ще ви покажа и ще ви направя един рум тур на стаята ми в хотела. Така, влизаме и първоначално виждаме едно огледало. Това ми е аутфита за закуска, просто защото после слагаме бански, няма с какво се оправям. Тук ми седи якито. Така, влизаме в банята. Вау! Ето тук се гримирам, понеже светлината е по-добра. Тук са ми гримовете, мама ми взе паста за зъби преди малко. Това много ме дразни. Изключително много ме дразни как това не се е махнало от вчера. Ми точно от май капе. Чакай. Не бе, не капе. Не знам, вчера се къпах и от вчера това не се е махнало. Много противно. Но да, иначе това е от банята. Симпатично. Сега продължаваме насам. Леглото, аз съм си го оправила, мисля, че е очевидно. Тук ми е парфюма. Ето, така изглежда. Личи си от коя страна спи Андрея. Ето. Тук няма нищо интересно. Имаше две води, бързо ги опуках. Кафенце. Трябва да разбера как се работи с кафемашината, но ме е страх, че ще я прецакам. Нищо. Така. И тук вече ето ги двете води, за които ви говорих. О, ма той има кошче. Чакайте. Той е за интелигентни хора. Не за такива отдължва. Така, ето ми ги новите цайси, които тата ми взе вчера. Много симпатични, много. Тук ми седи куфара и тук вече си ми е леглото. С слушалките, книгата и простите ми джапанки. Да, общо взето това е стаята. Истината е, че заспах в 2 часа. И през цялата нощ се будих заради климатика. Просто толкова ме мързеше да стана да го изключа. Обаче го бях набичила супер много на топло. И бях и завита. И просто усещах как се въртя в ада. Но нямам проблеми. Абе да. Нищо. Поне закуската ще е хубава. Отиваме на закуска. Страшна работа. Е, какво? Часът е 10 без 15 вече и ние ще си слагаме банските и ще ходим на басейна. Изпих си кафето, но не ми помогна, защото много ми се спи. Даже им чувство, че повече от преди 20 минути. И мисля да си сложа другия бански. Имам 2 бански, които са еднакви. Обаче един е зелен, другия е черен. И черния никога не съм го носила, защото си го поръчах преди 2 месеца. С това мисля да го пробвам, въпреки че той е малко по-малък май от това, което е нужно и от другия зеления. Сега ще разберем. Отиваме на басейн. На басейн. Сега представяме ли се да си изпусна телефона? Да, представяме се, кога съм Андрея. Водата е много гореща.
Защо е толкова горещо? Ще умра. Това не трябва да е толкова топло, нали? Много пари! Guess where? Водата къде е води, водата Небе не ми е зле. Небе не ме прибирайте. Небе не ми липсва, София. пътува. И на мен така. Малко по-късно, вече 11:30, аз се качих в стаята. Ще се къпя, защото ми стана много топло долу. Другите останаха. Това се подпирах до са на ръката. И ще се облека, оправя и най-вероятно ще ходим да се разходим после, затова до след малко. Обикаляме по центъра. Тата и Фифи отидоха към колата и отидохме до един магазин за козметика. Като плана беше мама да ми купи нещо и познайте какво стана. Аз си го купих сама. Ти нещо да кажеш по въпроса? Малко не ти ли е неудобно? Никъде даже. Трябваше и аз да си избера нещо и ти да ми го купиш. Да, ти се опита по тънката лайсна. Скромна. Опита се, вземи вика едни маски да си направим с тебе. И така, сега си отиваме към хотела, защото Борис и Филип са много кисели. Стига тропа. Забравих да снимам, че ядем. Какво правиш, бе? Борис нещо се легави. Нещо може да шок. Всичко окей. Та, взехме си еднакви спагети с майка ми. Много добри, много добри. Много вкусни, да. Само картофелите и купички малко нещо. Ами, като за тия пари толкова, какво да ти кажа? И така, не се ядем. Така, часът е 3:30 и ние се наядохме. Седяхме долу в лобито, може би около час и половина. И аз се качих горе, нещо останаха още малко, но преди малко ги чух, че и те са се прибрали. Така че най-вероятно спят, защото мама не ми отговаря. И аз говорих с София до сега. И най-вероятно след малко пак ще го направим, защото ми е скучно. И да, или пък ще спя. Има два варианта. Тази гледка тук не е ли невероятна? Така че за момента ви оставям. Само минавам да ви информирам какво се случва. И това е. По-късно като станат, те най-вероятно ще ходят на басейна, но аз по-скоро не, защото си изкъпах косата и не искам да я цапам отново. С това оставям ви и ще се включа после, като решим какво ще правим. Отиваме при съседите. Ами, апдейт, решихме, че ще ходим на басейна. Аз тъмън си бях легнала, спах 20 минути, мама ми звънна и ме събуди. Да си говорим така по разни приказки. И реших, че ще ходя с тях до басейна. И сега си сложих банския и всички да си вземат кърпите и хавлиите, защото ще ги водим на какво? На баня! И така. Да оправям се, слагаме кърпите и слазаме надолу. Я вижте какво пише тук.
Арте. Ами нещата ескалираха. Ето как изглеждам. Отидох без да си мокра косата. Филип ме удави направо. Часът е 7 и ние се оправяме вече за вечеря. Трябва да се гримирам сега. Мале, надяваме се косата ми да изглежда поне малко адекватно. Невероятно няма да изглежда адекватно. Тя е мокра, цялата е мокра. Май пак трябва да я суша. Ужас, като гръмнал бойлер. Ако я оставя малко да изсъхне... Добре, сега ще го измисля. Не знам, ще се гримираме. Приличам на идиот, но нямаше как да не ви покажа. Не знам дали ви казах. Казах ви, че си купих нещо, което майка ми трябва да ми купи реално, ама така. И всъщност това е едно червило на Revolution, само че не мога го махна. В смисъл опаковката. Отворих го, ама ме дразни опаковката. И бам! Бордо цвят. Но интересното е, че никога не съм носила такова червило и сега ще експериментираме. Даже не знам дали фокусирам. Така, ще го сложа и ще се върна. И ето го червилото. Честно казвам, е много познато. Все едно съм била с такъв цвят преди, ама не мога да се сета. Не си спомням да съм имала. Може някоя приятелка да съм носила. Така. Какво ще кажете? Харесва ли ви? Може ми пишете долу в коментарите какво мислите за червилото. Кой прекалява повече, ама ти ме би. Аз си мачвам с блузата. Часът е 11:10. От кога по Фен TV дава Дара Екимова? Така. Часът е 11:10 и ние сега се прибираме по стаите. Установих, че имам проблем с климатика, защото все го забравям включен и то на някакви градуси, дето просто после или ми е супер топло, като дойда в стаята, или е супер студено. И винаги съм имала проблеми с климатиците, непрекъснато ги забравям. На който и хотел да отида, просто... Да. Затова сега си пускаме топло, защото е страшно студено. Бях го направила на 16 или 17 градуса. И... Да. Сега ще си махам грима. Добре. Добре. Помислих, че съм си оставила мицеларната вода отворена, но аз не го правя това. Вижте този бардак. Истинска женска тоалетка. Така. И почвам да се разопаковам. Ще си махам грима, ще си слагам пижама и си лягам! Лягам си! Да, найде. До след малко. Вече е 11:30.
Аз си махнах грима, махнах си всичко и съм готова да си лягам. Това телевизор много светка. Мисля да ви оставям. Други вариант е да включа лампата, ама май съм много червена за нея. В смисъл от махането на грима. Не, добре, що годе. Това беше влогът за днес и за може би следващите 5 месеца, защото аз си снимам видеята през такъв етап и ги качвам през още по-голям етап, така че не разчитайте на мен за YouTube, но ще се постарая вече да бъда малко по-сериозна към този ангажимент. Така че, това беше. Можете да ми напишете дали ви беше интересен влога. Пак казвам, Хотел Арте, много благодарим. Беше прекрасно, храната особено, не искам да си тръгвам, стъчкувам. Оставка. И така. Да остана утре да закусим, да си приберем багажите и да си тръгнем за София. Така че, очаквайте още видеа след 5 години. И така, много целувки и благодаря, че гледахте видеото. Сърчице!